Знаеш английски? На 50% си готов да станеш софтуерен тестер QA и да влезнеш в IT индустрията, без да е нужно да учиш 5 години в университет, без да е нужно да програмираш, и то само за 3 месеца с нашия специализиран курс в QA Star Academy изцяло онлайн. Да, точно така. Правилно чу. Работя в международна IT компания повече от 10 години, където провеждам интервюта за наемане на софтуерни тестери, и кой друг човек, ако не мен, може да ти го каже най-добре. Избери краткия път към IT сектора, където заплатите са най-големи, това го знае всеки. Софтуерното тестване е IT професия, която е много по-полезна от другите IT професии, а заплатата е почти колкото на програмистите. Но не се тормозиш с код и не програмираш до припадък след работно време. Ако знаеш малко английски, това ще ти е от огромна полза. Ако имаш отлично ниво на английски, ти ще имаш огромно нечестно предимство пред другите. Не си губи времето, а започни сега. Така че, когато твоите приятели завършват университет след 5 години, ти вече ще взимаш 5-6 хиляди лева заплата. Ако искаш да разбереш повече, запиши се за безплатния ми вебинар на qa-start.com.